Община Дългопол е малък хубав град в североизточна България. Той се намира в област Варна. Площта на Дългопол е 442 квадратни километра и е в съседство с общините Провадия, Долни Чифлик, Руен и Смядово. Заедно с общинския център има общо 17 населени места. Селата, свързани към общината, са Аспарухово, Комунари, Красимир, Камен дял, Боряна, Сладка вода, Сава, Цонево, Величково, Рояк, Партизани, Арковна, Лопушна, Поляците, Медовец и Дебелец. Според историческите документи, първите заселници в тази област са били траките. Обаче при направените разкопки в Дългопол и областта ни показват, че цивилизованият живот на тази територия е започнал много по-рано. След траките в тази област последователно са живели и следните цивилизации – гърците, римляните, византийците и османците. Дългопол, както другите части на България, през 1878 г. се включва сред независимите земи на България. Населението на Дългопол е приблизително около 6000, а заедно с селата е около 15 000 жители. На 1 квадратен метър се падат около 35 души. В Дългопол, освен българи, има също така турци и роми. Всички заедно с векове наред живеят като брати и сестри. Накратко казано, най-голямото благосъстояние на тази община са там живеещите хора и създадената от тях богата култура. Основно насъщният им хляб е земеделие и животновъдство, но освен това другото икономическо богатство на областта е лесовъдство и туризъм. Дългопол за туристите едновременно предлага много възможности. В този град можете да посетите историческия музей и да вземете информация за миналото. Можете да видите чудните скали и да снимате превъзходни снимки. В язовирът Цонево от една страна сред уникален живописен пейзаж, като правите разходка с лодка, едновременно с това от друга страна може да ловите риба. След това в девствените гори на Дългопол имате възможност да отидете на лов за дивеч. След всичко това, ако все още си мислите, че ви е скучно, тогава може да отидете на едни от най-хубавите плажове на Черно море. Това са плажовете на Варна и Бургас, които се намират на 30-40 минути път от Дългопол. Дългопол досега не е виждал такива услуги, които вижда през тези дни от кмета Маринка Иванова.
В рамките на стратегическия план, който е приготвен от нея за изпълнението на проектите, ресурсите на Европейския съюз и Централното правителство валят в общината. Госпожа Иванова при изготвянето на проектите следва следната философия. Най-добрата инвестиция е инвестицията, направена за човека, и затова развиваните проекти са винаги с център човек. Местното самоуправление под ръководството на кмета Маринка Иванова обещават безкрайна подкрепа на инвеститорите и ги чакат да инвестират в тяхната област. Най-голямото богатство на Дългопол, в смисъл на инвестиране, е чистата почва и великолепната природа. Областта е изключително добре пригодна за секторите по биологично земеделие, животновъдство, горски продукти, текстил и туризъм. От геополитична гледна точка Дългопол се намира на пресечната точка на важните градове като Варна, Бургас и Шумен. Освен това, другото важно предимство е, че през града минава и железопътна линия. Една друга важна точка за предприемачите, които искат да инвестират в областта, е тази, че Дългопол е близо до най-важните пристанища на България. До пристанището на Варна е 65 км, а до пристанището на Бургас е 85 км. Също така, Дългопол има още една изключително важна характеристика. Общината е на 170 км от границата с Турция. Пътният маршрут, който притежава, се счита за най-краткият мост между Европа и Азия и най-вече между балканските държави. Дългопол е на преден план в България по това, че в границите на общината се намират два много важни по значение язовира. Язовирът Цонево е седмият по големина язовир в страната. Вторият язовир е Елешница. И двата язовира спомагат на Дългопол да излезе няколко крачки по-напред от конкурентите си в поливното земеделие, в производството на биологични продукти и в областта на туризма. Особено околната среда на язовира Цонево е много подходяща за инвестиции в туризма. Кметът на Дългопол Маринка Иванова и нейният екип са завършили необходимите всякакви инфраструктурни проекти за инвестиране и са готови да дадат каквато и да е подкрепа на инвеститорите, които ще дойдат в общината. Освен това, кметството прави безплатно разпределение на земята за инвеститорите, а държавата ги освобождава и от някои данъци. Така че за предприемачите, които искат да инвестират в Дългопол, от А до Я им предлагат всякакви възможности. Накратко казано, Дългопол е любовта на зеленото и синьото и ви чака с богатата си култура, с трудолюбивите си хора, с великолепната си природа, с широките си възможности за туристи и инвеститори, с изключително благоприятното си геополитическо положение и най-вече, че ви чака заедно с кмета Маринка Иванова, която до последно подкрепя всякаква дейност, допринасяща полза за общината и за нейните хубави хора.